Щастлива съм да ви видя всички вас тук и се надявам, че сме ви доставили едно истинско удоволствие. Бих искала да благодаря на прекрасните танцьори, музиканти и певци от нашата предучилищна група. Това беше тяхното първа проява на голямата сцена и струва ми се, че дебют им е много обещаващ. Естествено, съм във възторг от изпълненията на куклите, принцесите и мишките на първокласниците. Вие определено имате бъдеще в това поприще. Най-трудното, естествено, се падна на почти професионалистите от втори клас. Дали обърнахте необходимото внимание на актьорската ни трупа, момчетата от втори клас, мен особено ме впечатлиха ангелчетата, и да, единствената девойка там Мия. Още утре сутринта ще пратим съвсем официално писмо от името на частно основно училище Света София до дядо Коледа, в което подробно ще обясним какви умни, добри и талантливи деца сте всички вие. И аз съм сигурна, че той ще изпълни всичките ви желания. Уважаеми и скъпи учители, тази вечер нямаше да бъде същата без вашият всеотдаен и безкраен труд. На всички вас, деца, учители, родители, приятели, пожелавам весели празници и здрава, щастлива и успешна нова година!